оценяваме бюджета на правителството като бюджет за оцеляване на кабинета Борисов. Предизборен бюджет за оцеляване. Разработили сме сериозно предложение за отмяна на плоския данък върху доходите на физическите лица, защото запазваме корпоративния, и преминаване към прогресивна скала, която освен, че гарантира и повече приходи в бюджета, е и в много по-голяма степен справедлива спрямо уязвимите слоеве и средната класа. Бих нарекла, ако трябва с една дума, нашия бюджет, нашата алтернатива, демографски бюджет. Защото демографската политика е хоризонтална политика. Тя изисква мерки в областта на здравеопазването, на образованието, на икономиката, на доходите, на всичко.